небето. Аз бях на облак, видях облачни хора, играхме на мач, на волейбол, после се прибрахме, богатнахме, легнахме, даже бях като облачно легло. Мекичко ли беше? То беше меко. А с какво се завихте? С облачна завивка се завихме. Така? А как се прибра при нас обратно, Алекс? Скочих от облака, учих на земята и на морското дъно. Аз бях на морското дъно и видях един мрак. Той беше голям и страшен. Аз се оплаших и тръгнах водата. После видях една красива русалка, тя имаше дълга коса, рокля и носеше коса. После тя ми даде косата, която взадах на чушата. Ние с русалката запознахме, разходихме се на морските дъно. Бяхме виждали и морски звезди. Имаше и магазини и ясточни изграждани, трудни обезви. А русалката ще купи нова ноша. И вече се обичаме. Ако тя се казваше Лили, мама ми иска, че да ходиш и аз казвам, че ходих на морското дъно. На морското дъно. Бях на морското дъно. Бях от под морското за риби, каквито не слади. На морското същества отидох в Черно море и видях много делфини. Но аз пак се върнах на морското дъно и видях и взех с себе си един аквариум. И взех по извади 3 рибки и ги сложих в аквариума. После щастливо се прибрах по дома. Но като пораснаха от рибките ми, станаха големи и родиха малки рибки. И те станаха пак големи. Бях много риби, медузи и корали. Там имаше русалки, делфинки и единки. Играха с русалките, хватаха се русините, плуваха онците. Хапнахме малко, беше много забавно, но дойде време да изляза